Общината ще изготви цялостен проект с конкретни мерки за конструктивно укрепване и енергийна ефективност за рушащия се блок Русия в Русе. С министъра подписваме споразумение, с което ще ни осигури средства за финансиране и го възлагаме да ни кажа процедурата. Пускаме още другата седмица. И оттам нататък срока ще бъде до март, след като сме наясно с парите, искаме и парите. И започваме. Проектираме, сключваме споразумение, днеска го носим, сключваме с кмета споразумение, осигуряваме финансовия ресурс и зимните месеци проектираме, за да може на пролет, лятото да се отремонтира за следващия сезон отоплителен. Първо възлагаме проекта да се остойности колко точно ще струва. По груби сметки, по груби само конструктивното укрепване ще е около 900 000 лева. По груби сметки. Между 700 и 900 000 ще бъдат само конструктивните укрепания, без санирането. Освен блока, междублоковото пространство също ще бъде преобразено. Имайте предвид, конструктивното укрепване на блока ще е свързано с доста сериозни строителни дейности. И с присъствието на доста строителна техника. Така че няма как първо да оправяме около блоковото. Според кмета Стоилов, реално април или май месец може да започне строителството. Той благодари на министъра за допускането на изпълнението на пилотния проект в града ни, а той може да послужи и като модел за подобни укрепвания в Русе.